И ти го дирижираш? Да, почти като кълбойски. Не, обикновен симфоничен оркестър. Смисъл с пищов? Да. 9 мм. 9 мм. Не, друго не става. Какво свири там симфоничен оркестър? Прочутия Бейкърсфилдски кълбойски оркестър. Стравински, Барток, всичко, каквото е репертуара. Бах, Бетовен. Типични кълбойски автори. Да, Стравински, Барток, Тонев. Да, най-обикновените. Най-обикновените каубой. Каубой. Веско, поне се познаваме добре с тебе, той ми е по-любопитен. Да, разбирам, аз си мълча. Аз виждам, че не се обидиш, че не ти задавам въпрос. Пък и ми е приятно, като притеснявам хората. Млад си добър. Като ги таковам. Млад човек, трябва да го притесняваш. Готин е много. Колко време си вече там? 9 години. Над 9 години. Как разгледаш? Аз прочетох, наистина това го пише за тебе във вестник Лос Анджелис. Там въобще хората много сте харесали в Лос Анджелис. Върват нещата, почват да се развиват все по-добре и по-добре. И какво път толкова ти харесват, не мога да разбера. Не знам и аз това им се чудя винаги. Добре. Веско, ти как сега си в Холандия? Супер, върви си концертмайстор съм си в концерт Гебал, както знаеш. Уважаемите зрители, така, концертмайстор в концерт Гебал е... Първият цигулар на Първият цигуларата концерт Гебал е... Кралски оркестър, кралския амстердамски оркестър, по-кратко и по-ясно казано. Това Гварнери ли е? Аз съм бил предишния път при тебе с Гварнери, мисля. Не мислиш, така беше с Гварнери. Така беше, да, свирихме, даже и ти свири, мисля. Колко свирих на нея? Колко милиона в момента струва Гварнери, твоята цигулка? Не мога точно да ти кажа защо. Около 5 милиона беше предния път. Аз няма да го кажа. Ти го казваш. 5 милиона евро струва, всъщност се купи банка ING, доколкото си спомням. Обаче, нека да кажа на... Абе, ти само за трескане и за такова не мислиш, бе, човек. Кой ще тресне па тебе на излизане, бе? Та Америката е променила, бе. Ти си станал друг човек. Кой ще? Тук не ни трескат, бе. Тук е спокойна държава, бе. Ти си забравил. Тук никой не треска, бе. Тук е спокойна държава, бе. Тук никой никого не треска, бе. Па за 5 милиона евро няма да трескат никого, бе. Само цялото семейство. Цялото семейство може. Слави, само да кажем, че не е това цигулката от 5 милиона. Уважаеми зрители, това не е цигулка. Това е копие. Това е копие, уважаеми зрители. Няма проблеми. Това е копие. Това е едно копие, което може да свира дори като на китара. Да не мислиш, че той ще донесе истинска. Копието струва около 200 хиляди евро, уважаеми. Филмите му. С симфоничен оркестър? Да, с симфоничен оркестър. Кой е този симфоничен оркестър? Сборен оркестър. Сборен оркестър от филхармонията, от радиото, от всички оркестри в България и в София. И завършва с 1812 година Чайковски. С оригинални топове от 1812 сме докарали 2 топа. И заря. Истински 2 топа и заря. 2 топа от 1812 година. Не, те са реплики, обаче са абсолютно същия модел, действащи от хубави стомани. Да. Това е много важно за един топ. Моля ти се. И сега основният ни проблем е... Междузвездни войни, ще свирите ли от Междузвездни войни? Да. От Джон Уилямс. Да, Джон Уилямс, Междузвездни войни, E.T., Хари Потър. Може да ме викнете да дишам, мен. Айде. Значи решихте на открито входа е свободен, така ли? Да, абсолютно. Уверен съм, че има много хора и ще гледат това. В България по принцип се прави в Америка това нещо. Гледал съм там такива открити концерти, които свирят. В България не съм чувал до сега да свири симфоничен оркестър на живо. Как ще бъде озвучен? Озвучен е, да, озвучен. Надяваме се да имаме добро озвучаване, надяваме се да имаме хубаво време и да можем да изсвириме тия хубави класически произведения и не само по-модерни. Всъщност това е филмова музика, много известна, за да може хората да чуят и да се порадват. А кой е да дирижираш баща си? Бе, ти си дирижирал баща си. Кой е да дирижираш баща си? Той е в Софийска филхармония. Да, филхармония си в вторите цигулки най-отпред. Водач на втори цигулки? Помощник водач. Помощник водач на втори цигулки. На моя концерт беше водач на моя първи концерт. Добре, ти ли е съвестно така? Те ли е срам дирижираш баща си? Какво ще му кажеш? Ще свириш фалшиво ли? Не можеш, ще изхвърли от къщи. Не е лесно. А какво свирихте тогава? Тогава свирихме 8-ма симфония от Дворжак. 8-ма симфония от Дворжак. Не съм свирил, никога нямам впечатление от тази. Много хубава. Хубава е много, така ли? Преди 9-та. 8-ма е преди 9-та. Аз и 9-та не съм свирил, така че не съм запознат. Из новия свят. Не, да, знам, но Дворжак не е влизал в моето творчество, като виолист си имам предвид. В моя двор. Дворжак не е влизал в моя двор. Не е бил там. Добре, окей, добре, момчета. Желая ви успех от 11-тия този концерт. Утре. Желая ви успех на концерта. Сигурен съм, като дойда в Лос Анджелис, да ме поканиш гости, с най-голямо удоволствие. Заповядай, ще повозим на самолет, на хеликоптер, на всичко. Той кара. Караш самолет? Караш самолет? Да, имам самолетна книжка и сега карам за хеликоптер.
Ако дойдеш в Елей, ще заведа на остров Каталина. Ма самолет нямаш, нали? Нямам. То е само рентакар. Като почнака и симфонични диригенти да имат самолет. Ма рентакар. Рентакар? Взимаш си под наем самолет. Той е рента ерплейн, бе. Той е рентакар. Какво ме правиш и мен, че не знаеме толкова английски? Рента ерплейн. Има ли такова нещо в Америка? Да, навсякъде. Взимаш си самолет под наем? На час е. На час не е на ден. И по принцип... Изтребители може ли? Може, да. МиГ-29 им под наем $10 000 на час. Майтапиш ли се? Не. Абе, вие американците там след това, което са случили, ги ли забранихте тия номера? Не, само им махнаха оръжията. Майтапчия. Майтапиш се, нали? Верно може да вземеш МиГ-20? Абсолютно така. Има МиГ-15 в Вен на едно летище, МиГ-15, МиГ-17, Л-39, МиГ-29. МиГ-29 има МиГ-29. Има частни МиГ-29 около 10-15. А частни танкове дават ли? Не, още не. Ще вземе се ударят в някоя сграда. Аз само Су-27 съм карал, за други не знам. Това са, уважаеми зрители, за руски такива самолети бойни, които са много добри. Говориме. Браво, радвам се за тебе. А сега хеликоптер. Сега карам на 11-тия час съм вече и така почвам. Придобил съм лоши навици от самолета и сега трябва да ги оправям. Нали самолета е малко по-друга машина, нали? Нали, какво ми казваш, нали самолета? Каче ли аз карам самолет, бе, човек? Не караш ли? Нали самолет? Какво да карам? Супермен. Какъв съм аз? Абе, не дей с тия тъжи. Стига с тия пръстчета, бе. Преди само гейовете го правят. Къде го? Кой го прави само? Не, камай там. Кой гейове? Не съм го Как само гейовете? Преди малко казаха само жени, сега само гейовете. Това няма да... Аз като видя някой ми е много гадно да прави тези работи. Сериозно си говоря. Аз съм се возил на хеликоптер на Блек Холк, като бяхме в Ирак. Сериозно? На Блек Холк съм се возил. Има двама пилоти и двама... Да, има двама картечари. При вас явно ги дават под най-без картечарите. Двама картечари. Бяхме в хеликоптер. Това е солидна машина. И седиме отпред. Аз, Евти Билоше беше до мен, отзад Евгений Димитров и Росен Петров. Отзад обаче сме вързани. Да, бяхме в Ирак, улетяхме от Багдад до Кербала. Седнахте ли на каските? Не седнахме на каските, но наистина много опасна ситуацията там. И лети ниско, за да не може да го прихване Стингър. Ниско и бързо. Да, ниско и бързо лети, да не може да го хване с ракета Стингър, някой муджахидин отдолу в един да гръмне. И как си седим така, изведнъж редник Санчес и редник Рамирес, двама латиноамериканци, които са вероятно от Лос-Анджелис, са слаби, по-глъджави, за да може, те са с едни ластъчни колани, за да може да се изнесе навънка с картечета, да може да стреля. И изведнъж този, дето е точно срещу мене, в този хеликоптер, почва да стреля надолу. И аз викам, опа, отдолу има един с... Ние летим, дето ще ни мерне. И аз любопитен, нали съм от България. Викам, чай да го видим поне това, че ни гръмне. Гледам. А това точно до мене. Той хеликоптер има една голяма като врата, която е празна, от която излиза, а той е десантен хеликоптер, вози 12 човека. И викам, може да видя. Отдолу погледнах, он не стреля в пясъка. По едно време за да стреля и другия. Викам, да мога да се префърна да видя дали е при другия. А Росен отзад овъртян, викам, този при всички положения не знае какво става и се е побъркал отзад. А после разбрахме, нищо нямаше долу. Разбрахме, че те са сини каски, които тук са като телевизори, тия каски. Разбираш? Те виждат и отдолу. Не. Къде отдолу, бе? Чакай да ти кажа, бе. Ти си мислиш, че като учиш 11 часа хеликоптер, много знаеш. Чакай да ти кажа. А те се оказа, че гледат или слушат по-точно някакъв матч в Америка, който е. И неговият отбор вкарал гол и той се кефи и стреля. И после слизаме и Росен вика, виждал си Росен Петров? Той ходи десен крак, лява ръка, така слиза. И някак си по-приведен го гледам. Викам, Роско, какво става? Вика, ти що гърмяха? Викам, вкарал гол неговия отбор. Той вика, ти са ненормални. Снимахме се с всички там, беше много готино. Въобще в Ирак си живеят супер. Ходил в Ирак? Да дирижирам багдадски симфоничен. Човече имат много готина иракска филхармония. Много ти помогна. Сериозно говоря. Те отгоре с цигулката, отдолу автомата. Нали? И с каски. Да. Това за тебе. Най-тъжният отбор в Ирак, знаеш кой е? Кой? По американски футбол. Както и да е. Коментираме тези неща. Окей, добре. Желая ви успех, така изведнъж от музиката, от цигулките към хеликоптерите, но братовчетия е ненормален просто. Нали? Може ли диригент да кара боен самолета? Аз съм му казал да не кара, ама той и всички му казват. А знаеш, като дойде в Лос-Анджелис, аз му викам, а ти с какво го взе от летището? С друг самолет? Не. Там да карате до Съмърсън. Аз съм му казал, следващия път, като кацне има хелипад, там може да го вземе. Аз бях при него на гости, защото бях на турне. Иначе няма да му идеш. Иначе не. Искаше, имах един свободен ден, искаше в този свободен ден да ми планира да ме вози с самолет. Той да кара. Да, той да кара. И аз се направих на болен и не отидох изобщо. Браво! Ти си мъжко копеле, бе.
Благодаря. Уважаеми зрители, се видиме след рекламния блок по БТВ.